И какво става, хора? Както сте разбрали от заглавието на днешното видео, днес ще направя едно Fortnite предизвикателство, в което мога да използвам оръжия само от дроновете в играта. Видеото се получи доста интересно, особено последната игра, която направих, така че останете до края и приятно гледане. И хората ни в първата игра. За целта ще паднем ето тук. След като падна, имам право да взема едно оръжие, с което да щупа дроновете. И веднага след това трябва да го изхвърля. Добре. И ми даде снайпер. Добре, имам някакъв райфъл. Това е добре. Още един снайпер. SMG. Става. Обаче... Оп, дронче. Добре. Оп. Или по-хубав райфъл дано. Ужас. Дед съм. О, добре. Убихме го някакси. Добре, влизам да хилна. О, има лава. Която ми даде патрони за SMG-то. Ще взема тази кола и ще отида към Хейз. Човек. Да се бия ли? Как не го прегада? Уре, то беше някакъв бот, хора. Добре, има един дрон. Виждам само за сега. Дано райфъл или помпа. В пистолетче. Добре, поне ще заменя. Оп, още едно дронче. Супер. Сега ми трябва райфъл. Добре, не си взех вече. Супер. Добре, поне имаме по-хубав райфъл. Ужас. Даде ми снайпер. Добре, ще взема снайпера. Така. Още едно дронче, добре. Помпа, моля. Добре, тук нямаме помпа. Добре, имаме помпа. Дали ще успея да го снайпна? 105! Абе! Да, добре. Идва и едитва. Ако не е над мене. Ужас, има дърво. Добре, хора. Взехме го това. Така. Стрелнаха ме. От отзад. Кракнат. Да хитна, нали? Доста съм неточен.
Жалко, че не хитнах. Не. Защо не хитвам? Не! Ето ни в първата игра. Сега падаме в Плезант. Имам ужасен дроб, затова ще падаме тук, защото и тук има дрончета. И първото оръжие е пистолетче. Второто оръжие е снайпер. И райфъл. Добре, в Плезант има доста дрончета на пръв поглед. Отново не ми даде помпа. Ето. Добре, хора. Дали аз не играм дуо? Той остана на едно. Ноктът. Добре, мога да взема куките, защото те няма как се падат на дрон, мисля. Деца ми не мога да едите 3 години. И така, хора, ето ни в третата и последна игра за това видео. Ще паднем отново тук. Проблема е, че не паднах на оръжие. Ами трябва спешно. Човек. Добре, хора, ще ми извинявате за това, но ще трябва да го убия. Просто не ми се умира. Така, взех го. Пистолетче. Какво е? Добре, райфъл. Не е от най-лошите, така че става. Супер. Добре, ще на пистолетче. Имаме райфъл, имаме пистолетче. Отново снайпер. Снайпват, но няма материали. Тук е. Добре. Так. И хора, това ще бъде всичко от днешното видео. Надявам се то да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да оставите по един лайк и да се абонирате за канала ми с камбанка, за да не изпускате следващите ми видеа.